Украински военни специалисти започнаха масово да свалят ирански дронове в страните от Персийския залив. Военните не само пристигнаха в Близкия изток, но и вече постигнаха първи успехи в защитата на монархиите от залива. Украинският отбранително-промишлен комплекс стана водеща тема в световните медии днес. Войната с Иран показа опасността от дроновете шахет и нуждата от защита срещу тях, а Украйна разполага с решение на този проблем. В този епизод ще разкажа всичко известно за технологиите и дроновете прехващачи, които въоръжените сили на Украйна вече използват в Близкия изток. Ще обсъдим и материал на The Times, където украински офицери за първи път коментираха организацията на ПВО в страните от Персийския залив. И всички украински специалисти признават, че са били шокирани от факта, че никой, на първо място Съединените американски щати, не са си извадили никакви уроци и изводи от войната в Украйна. Въпреки че украинските военни през всички години на войната споделяха опити и разработки със своите съюзници, но се оказа, че цялата тази информация изобщо не е била възприета. САЩ и съюзниците водят войната по стандарти от преди десетилетие, като не променят позициите на ПВО батареите си. Или свалят собствените си самолети по 3 пъти. Просто по 3 самолета наведнъж. Просто защото никой не контролира пусковата система на Patriot по време на нейната работа. Тя просто автоматично сваля самолети. Но това далеч не е всичко. Ще научим всичко това сега. Аз съм Алексей Печи, да обсъдим темата. Но преди да започнем, искам да ви помоля да подкрепите работата на този YouTube канал финансово, чрез вашето дарение или платен абонамент за спонсорство. Може да спонсорирате директно в YouTube, като натиснете бутона "Спонсорирай" под видеото или сканирате QR кода на екрана. Това е най-удобният начин за еднократно дарение. Благодаря за всяка подкрепа. Може да го направите и в края на епизода. Абонирайте се за моя телеграм канал PCA News, линкът е в описанието. Там публикуваме актуални новини веднага щом ги получим. Повечето западни медии съобщават, че украинските въоръжени сили вече използват дронове прехващачи и РЕП системи. В страните от Персийския залив вече успешно свалят ирански дронове, затова украинските дронове прехващачи са основна тема в региона. Обърнах внимание на материал на The Times, където украински офицери, току-що пристигнали да работят, за първи път коментират организацията на противовъздушната отбрана в страните от Персийския залив. Тези бойци, заминали от Украйна за Близкия изток, казват, че са шокирани от начина, по който САЩ и съюзниците водят войната. Макар че през всичките години на войната с Русия, Украйна споделяше опита си с съюзниците. Както посочва изданието, украинците били шокирани от свалянето на 3 самолета F-15 от приятелски огън над Кувейт на 1 март. Украинските офицери казват, че никой не е застрахован от фатални грешки при работа на ПВО. За съжаление, и Украйна губи F-16 заради грешка с Patriot през август 2024 година. В Русия често се случват инциденти с стрелба по собствени самолети. Тук не е нужно да се ходи далеч. На 20 март руската ПВО свали лек самолет, като го взе за украински БПЛА, но да унищожиш 3 съюзнически самолета наведнъж, както стана в Кувейт, очевидно показва небрежност. Украинските военни споделиха, че проблемът е в подхода към работата. По време на вражески набег операторите от страните в Персийския залив напускат ПВО батареите и отиват в укритие, оставяйки тези батареи Патриот да работят в автоматичен режим. Тоест, когато свалиха първия самолет F-15, никой дори не разбра това, а системата в автоматичен режим продължи да стреля по собствените си самолети. Както казват военните, ако вместо 3 летяха 10 самолета, батареите Patriot щяха да ги свалят всички. Те свалиха 3, защото толкова са летели, всичко бе автоматично. Срив в системата. Никой дори не следеше това, понеже операторите бяха в убежището. Украинските бойци казват, че по време на вражеския налет остават на позициите си при батареята Patriot. Това е опасно, но в Украйна Пейтриотите се използват главно срещу балистични ракети. Свалянето на ракетата често става части от секундата преди да удари целта. Ето какво пише The Times. Цитат.
От пролетта на 2023 година, когато украинците получиха първия Patriot, екипажите им предаваха на американците данни за използването им. САЩ и страните от Персийския залив явно пренебрегнаха данните, които значително увеличиха процента на прихващане на ракети. Украинският офицер заяви, че не разбира какво са правили и къде са гледали през тези 4 години, докато те воюваха. Често се обсъждаше използването на скъпи и дефицитни ракети за Петри. Украинците могат да потвърдят няколко такива епизода. Веднъж неназована страна от Персийския залив изстреля 8 ракети Патриот по един ирански дрон Шахед. Това е катастрофа, защото Lockheed Martin произвежда до 850 ракети прехващачи за Patriot годишно. Имаше и случаи, когато по дрон Шахед беше изстрелвана корабна ракета SM-6 на стойност $6 милиона. Както пише изданието, украинците били шокирани, че американците не преместват радарите си. На 8 март дроновете Шахед отново удариха мобилен радар на противоракетната система ТАТ на стойност $300 милиона. Радарът е бил ясно видим на сателитни снимки още преди атаката и не е бил маскиран. Но това не е всичко. По-нататък ще цитират какво казва един украински офицер. Цитат. 2 месеца радарите бяха на едно място, после шахедите полетяха. 3 шахеда по 70 000 и радарът вече го няма. И ще напомня, че на този фон Тръмп уверява, че не му е нужна помощта на Украйна. Казва, тези ваши дронове прехващачи нищо не ни трябва, ние сами се справяме там. Ако изстрелвате 8 ракети пак 3 от Patriot, за да свалите един шахед, се справяте доста добре. Украинският отбранително-промишлен комплекс стана водеща тема в световните медии. Войната с Иран разкри опасността от дроновете Шахед и нуждата от защита, а Украйна има решение. Дронове прехващачи на стойност по $1 всеки. Както съобщава BBC, тази военна стока от Украйна е най-търсена в света заради войната в Персийския залив. Украинските власти съобщиха, че Украйна вече е получила заявки за доставка на дронове прехващачи от 11 държави и е изпратила няколко групи свои военни оператори с прехващачи с обща численост около 230 военни. И по-нататък ще цитирам BBC. Производителите, интервюирани от BBC, заявиха, че са получили десетки търговски предложения от Персийския залив, Близкия изток и посредници. Всички те са заинтересовани от износа на десетки хиляди украински прехващачи в региона на Близкия изток. Те са готови да ги купят на по-висока цена от тази на украинския пазар. Някои производители се отказаха от преговори заради писмо от СБУ до компаниите в началото на март, в което се забранява износът на оръжие за Близкия изток и за възможно наказателно преследване при нарушение на това предписание. Но важно е да се помни, че в началото, по-точно в края на миналата година, няколко големи производителя в Украйна пуснаха в серийно производство именно така наречените антишахед. Най-ефективният тип такъв безпилотен апарат стана мултироторният ракетоподобен тип на този дрон. Същността е, че този дрон се изстрелва по-лесно от самолетния тип. Как функционира украинският дрон-прехващач? Безпилотните апарати излитат и кацат вертикално на опашката си. Те се изстрелват буквално за минута и не се нуждаят от катапулт или специална площадка за изстрелване. Операторът забелязал враждебен шахед, може веднага да подготви и изстреля дрон-прехващач. В небето този безпилотник може да лети няколко десетки минути с крейсерска скорост от 180 км в час, търсейки същия шахед и избирайки траектория за атака. След като открие шахед, дронът прехващач ускорява до 300 км в час, настига безпилотника и се взривява до неговото крило или предна част. Прехващачът носи малко експлозив, около 500-800 грама. Операторът управлява безпилотника в режим FPV със специални VR очила. Повечето украински производители вече интегрират това в прехващачите си, което ще позволи на безпилотниците сами да разпознават, следят и атакуват целта без оператор.
Кои са днес популярните модели дронове прехващачи в Украйна? За най-ефективен се смята зенитният дрон Sting от Диви Стършели, който в базова конфигурация струва малко над $1000 и има бойна част с 500 грама взрив, лети със скорост 300. Прехващачът се използва бойно в радиус 25 км и остава във въздуха до 20 минути. Още един прехващач, който е в топа на класациите по ефективност, е P1 Sun от компанията Skyfall. Този производител беше известен най-вече със своите малки квадрокоптери Shrike и нощните бомбардировачи Vampire. На фронта тези бомбардировачи бяха наречени Баба Яга. Интересното е, че компанията вече преговаря за свой завод в Дания с съдействието на местното правителство. И разбира се, генерал Череша. Този производител дълго развиваше квадрокоптери прехващачи, известни основно с борбата си срещу разузнавателни безпилотни апарати, а не срещу шахедите. Въпреки това, през ноември миналата година компанията съобщи, че е започнала серийно производство на прехващача Генерал Череша, изграден по тази ракетоподобна схема. През декември Министерството на отбраната на Украйна го кодифицира и започна да го купува за отбранителните сили. Производителят твърди, че коптерът достига 310 км в час, лети до 6 км височина и остава във въздуха до 25 минути. Цената му е от 1,5 до $2000. Трябва да се спомене и интерсепторът Octopus, който се разработва и произвежда по уникална схема. Този прехващач е създаден от специалисти на Министерството на отбраната на Украйна и експерти от Великобритания. Лиценз за производство на Octopus, т.е. Октопод, вече са получили 14 украински компании. Вече е започнало серийното производство на този безпилотен апарат. Освен това, той се произвежда отделно във Великобритания и след това се доставя в Украйна. През ноември 2025 делегации на Министерството на отбраната на Украйна и Великобритания подписаха лицензионно споразумение за този дрон-прехващач, позволявайки производството му във Великобритания. Обемите могат да стигнат до няколко хиляди дронове прехващачи месечно. Технологиите като цяло се развиват. Убеден съм, че много информация все пак е скрита от обществеността. И когато Доналд Тръмп заявява, че не му е нужна никаква помощ, той много лъже, защото всъщност украински военни специалисти с тези изброени дронове прехващачи вече работят в Близкия изток. Тук ще сложа многоточие, вашето мнение, вашите изводи, пишете ме в коментарите под този епизод, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и не забравяйте да харесате видеото. И ще напомня, че ще бъда благодарен за всяка ваша подкрепа на работата на този YouTube канал. Как да го направите, всички линкове и данни са в описанието на това видео. Това е всичко, пазете се, довиждане на всички.